Здравейте, аз съм Крис Маденов, вашия експерт по ВАК автомобили. В момента сменяме маслото на една автоматична скоростна кутия. Какво е важно да знаем тук, без значение каква е колата от ВАК групата, трябва да имаме в предвид, че автомобилите от ВАК групата не подлежат на смяна на масло с помощта на машина, която е предназначена за това нещо. Машината е много добро нещо, но за други марки, които позволяват това нещо. При Volkswagen и при цялата ВАК група е хубаво да знаем, че си има специални инструменти, които са направени на базата на скачени съдове, така че да не правят допълнително налягане. Налягане, което е повече от работното на самата кутия. Доста често това, което се допуска като масова грешка, закача се за въпросната машина, кутията, клапаните на мехатроника буквално започват да работят на стероиди и трупат километри без дори автомобила да е в движение. Тоест трупат техния работен потенциал през целия им живот за отрицателно кратко време. Винаги давам за пример един разговор с немеца, който отговаря за нас. Немеца, който работи за концерна. Той каза така на въпроса: защо нямате машина, която е за смяна на маслото в автоматичната кутия? Той каза: еми, Крис, всъщност ние не сме по-глупави от китайците и ако е трябвало да има такава машина, най-вероятно вече ще да е измислена. Така че ти си прецени дали трябва да има такава машина, дали трябва да ползваш такава машина, дали можеш да обезпечиш повредите в следствие на използването на такава машина. Надявам се, че това кратко видео е било полезно. Надявам се, че няма да допускате грешки, които да ви струват скъпо. Аз бях Крис Маденов и направих това видео за теб. Ако е било полезно, сподели го с приятели, колеги, познати, хора, които притежават такъв тип автомобили. До нови срещи!